само за 24 часа. Повече от 150 000 войници пристигат с кораби, танкове и самолети на 80 км брегова ивица, за да се бият на фронта. 75 години след десанта в Нормандия припомняме ключовите моменти, донесли победата в три невероятни предавания. Десанта в Нормандия 75 години по-късно. Премиера на 6 юни от 21:55 по National Geographic.